Уважаеми господин кметел, уважаеми дами и господа общински съветници, уважаеми кметове на кметства, кметове на местници, на основание член 23, алинея 4, точка 1 от Закона за местно самоуправление и местната администрация, свиквам общински съвет Елена на заседанието следния проект за дневен ред. Точка 1. Предложение относно допълване на точка 1 от приложение номер 5. Списък на длъжностите с право на изплащане на транспортни разходи към решение номер 54 от 24 година на общински съвет Елена за приемане на бюджет на община Елена за 25-та година, инвестиционна програма за финансиране на капиталовите разходи за 25-та година, интегративен годишен разчет с неинвестиционни средства от Европейския съюз и актуализирана бюджетна прогноза на местни дейности за периода 25-28 година. Кметът на общината. Точка 2. Предложение относно извършване на вътрешни компенсирани промени в инвестиционната програма за финансиране на капиталовите разходи за 25-та година на община Елена. Носител кмета на общината. Точка 3. Предложение относно предоставяне за безвъзмездно управление на част от имот публична общинска собственост на Национална здравноосигурителна каса, районна здравноосигурителна каса за Град Елена. Носител кмета на общината. Точка 4. Предложение относно предоставяне за безвъзмездно управление на част от имот частна общинска собственост на Агенция за социално подпомагане за административно изпълнителна дирекция за социално подпомагане Елена, носител кмета на общината. Точка 5. Предложение относно учредяване безвъзмездно право на ползване спрямо сдружението по гарантиране чумер на 7.3 Елена на част от общински туристически комплекс Хижа Буковец, носител кмета на общината. Точка 6. Предложение относно даване разрешение за изработване на проект за подробен устройствен план, план за застрояване на имот с идентификатор 04400.73.311 по кадастрална карта и кадастрален регистр на неурбанизираната територия на землището село Госковци за определяне на много конкретно предназначение на имота за ниско свободно жилищно разстояние. Носител кмета на общината. Това е проект за дневен ред. Давам думата. Няма желаещи, да преминем към гласуване. 15 гласа за, приема дневния ред. Давам думата по точка първа. Уважаеми господин председател, уважаеми госпожи и господа общински съветници, колеги присъстващи. Точка първа от дневния ред. Предложението е относно допълнение в приложение 5 към бюджет на община Елена за 2025 година, представляващо списък на длъжности с право на изплащане на транспортни разходи. Налага се изменението, т.е. допълването на списъка, поради това, че след доста време отсъствие на такъв специалист започна работа медицинска сестра, която обслужва детските градини на територията на общината. Тя беше заместена, не беше титулярна длъжност. Тъй като е с местожителство в село Константин, следва да бъдат поети транспортните разходи от местоживеенето до отделните населени места с детски градини в тях. Това е предложението. Ако имате допълнително разяснение, сме на ваше разположение с колегите. Благодаря. Благодаря. Становище на комисията по бюджет и финанси, господин Стефанович. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмет, уважаеми колеги, днес в 9 часа се проведе заседание на Постоянната комисия по бюджет и финанси. Комисията заседава в пълен 5-членен състав, като първа точка от дневния ред беше разгледана на правилното предложение и беше подкрепено с тези гласа. Благодаря. Давам думата по направеното предложение. Няма желаещи, да преминем към гласуване. За се приема предложението. Давам думата по точка 2 от дневния ред. Уважаеми господин председател, уважаеми госпожи и господа общински съветници, уважаеми колеги присъстващи. Втора точка от дневния ред. Предложение относно извършване на вътрешни компенсирани
промени в инвестиционната програма за финансиране на капиталовите разходи за 2025 година на община Елена. Общата стойност на компенсираните промени е около 150 000 лева, като те са по няколко основни позиции. Настрани ще оставя тези, които са по функция образование, по проекти, по които училище работят, макар че това не е маловажно, но те са по-скоро с характер на служебни промени, докато има няколко позиции, които са важни за извършване, за изпълнение и приканвам да ги подкрепите. На първо място ремонт на часовниковия механизъм на часовникова кула град Елена с източник на финансиране целева субсидия за капиталови разходи на стойност 5000 лева. Повече от 40 години говорите днес, коментирахме по време на комисии, не е извършен такъв ремонт на часовниковия механизъм, който е амортизиран и в момента не функционира правилно, поради което е спрян. Има оферта, трудно беше да се намери такъв специалист. В крайна сметка това е, което е посочено като стойност на ремонта. Има готовност за извършване на ремонта на часовниковия механизъм в кратки срокове. По-нататък в параграф 50, под параграф 5206 има няколко обекта, които следва да бъдат заложени, да бъдат завишена стойността на позициите по указания от предприятията за управление на дейността по опазване на околната среда с обща стойност 22 000 лева. След като се получи окончателното плащане, ще направим промяна само в източниците на финансиране, като ще се отрази получения трансфер за сметка на собствените средства на общината, които ангажираме сега, за да можем да изпълним разплащането. Това е изискването на програмата. Така, тук има една позиция, която сигурно ви прави впечатление. Изграждане на изкуствени неравности на улица Иван Мошилов, квартал Север град Елена, на стойност 52 000 лева. Става дума за 3 изкуствени неравности. Лично на мен там беше доста шокираща тази сума, но след като се запознах с количествено стойностите сметки, действително улиците са широки, изискванията към тези изкуствени неравности са специфични и като се сложат всички и съпътстващи дейности, не само самите неравности, а и пътни знаци, маркировка и т.н. се получава тази стойност. Предлагаме в раздел проектиране, проектни и проучвателни работи в същия параграф 3 нови обекта. Единия е прединвестиционни проучвания за допълнително водоснабдяване на село Буйновци. Тук става дума за извършване на сондажни работи, тъй като се оказва, че има възможност да се има предварителна информация за налични подземни източници. Сега дълъг е пътя, но ако това нещо се случи, ще можем да направим много по-ефективно допълнителното водоснабдяване на село Буйновци за сметка на скъпо струващото довеждане на вода от язовир Йовковци. Но трябва да се направят съответните проучвателни и сондажни работи. Тоест това е един алтернативен източник. Вече паралелно вървят. Имаме и прединвестиционни проучвания за довеждане на вода от язовир Йовковци. Пак казвам, скъпо е. Ако се окаже, че тези сондажи са успешни, ще може дори да се решат проблемите и към Илаков да бъдат подадени допълнителни водни количества и допълнителните населени места, Къневци, Лазарци и т.н. В условията на водна криза мисля, че това е един резонен и необходим разумен разход. Два проекта да бъдат изготвени за подпорни стени. Едната е за корекция на дере. Така едва ли ви говори много. Става дума за
дерето, което е към река Еленска, източното, така да го кажем, дере, което минава покрай бившето училище на госпожа Чушкова, хайде така да ви го кажа. И другата подпорна стена, също на стойност 18 000 лева, Симеонов беше. Тя е от къщата, там където живее доктор Лаловска, слизането надолу, пак е там на отсрещния бряг на реката. Това са средства за проектиране. След като бъдат изготвени съответните проекти, няма да се ефтини, ще се заложат евентуално с източник на финансиране, било целева субсидия, било ще се кандидатства за други възможности, но и двете подпорни стени са належащи за извършване. Така, функция економически дейности и услуги имаме заложени два автомобила с висока проходимост за горска структура. Все още не са закупени, поради това, че с заложените 20 000 лева се оказа, че това, което може да се вземе, или е много старо и ненадежно, или не отговаря на изискванията, които имаме все пак за тежки терени в горите. Затова предлагаме за решаване на стойност допълнителни 10 000 лева. В общи държавни служби предлагаме два програмни продукта. Единия, който е за човешки ресурси. Налага се да се придобие такъв програмен продукт, тъй като до сегашния вече не се поддържа. Той беше разработен на едно лице, не на фирма. Поради неговата концесия няма кой да поддържа продукта. Другия актив е 3-годишен лиценз за ползване на специализиран софтуер, като в тази стойност се включва и сканирането, наливането, така да се каже, на информация от регистрите по гражданско състояние, което сме длъжни да преминем към машинна обработка. Това допълнително ще подобри ефективността на работа. И другите, те са с не по-малко стойност, ако имате въпроси спрямо тях, също ще ви отговорим с колегите. Не са последните компенсирани промени, предполагам, че да е ясно. На следващото заседание ще имаме, може би, допълнително пак такива във връзка с приключването на инвестиционната програма. Проекта за решение на основание член 21, алинея 1.6, член 21, алинея 2 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, член 124, алинея 3 от Закона за публичните финанси, Общински съвет Елена изменя инвестиционната програма за финансиране на капиталовите разходи за 2023 година на Община Елена, чрез извършване на вътрешни компенсирани промени, изразяващи се в промяна стойността на определени позиции и включване на нови съгласно приложение 1, неразделна част от настоящото решение. Благодаря. Уважаеми колеги, време на разглеждането на направеното предложение относно извършване на вътрешни компенсирани промени в инвестиционната програма за финансиране на капиталови разходи за 2025 година, инженер Христо Симеонов информира присъстващи, че след внасяне на предложението е постъпило искане от Музей за възраждане град Елена да бъдат закупени 2 броя лаптопи на стойност 3400 лева със собствени средства, които да бъдат включени от инвестиционната програма на Община Елена. Становището на комисията подкрепя проекта за решение и дава съгласие в инвестиционната програма на Община Елена да бъдат включени като нова позиция в функция 7, параграф 5201 за купуване на 2 броя лаптопи на стойност 3400 лева със собствени средства от бюджета на Музея за възраждане в град Елена. Членовете на комисията подкрепиха съответно направеното предложение и като цяло точката с 5 гласа за. Благодаря. Във връзка с предложения нов обект от параграф 5206, допълнително снабдяване на село Буйновци, давам думата на кметския наместник на село Буйновци за становище. Благодаря, господин председател. Запознат съм с становището и го подкрепям.
Давам думата по направеното предложение. Няма желаещи. Преминем към гласуване с постъпилото допълнително предложение за 2 броя лаптопи на стойност 3400 лева, собствени средства на музея на Възраждане. Моля, който е съгласен да гласува. Допълнителна позиция. 15 гласа за. Сега гласуваме основното предложение. 15 гласа за се приема основното предложение. Давам думата по точка 3 от дневния ред. Уважаеми господин председател, уважаеми госпожи и господа общински съветници, уважаеми колеги и присъстващи, с ваше позволение ще докладвам точка 3 и точка 4 заедно. Всъщност ще спомена за какво става въпрос. В точка 3 става дума за даване на съгласие за предоставяне за безвъзмездно управление на помещения, общинска собственост за нуждите на дирекция социално подпомагане в град Елена за срок от 5 години. А в точка 4 за безвъзмездно предоставяне също на част от имот публична общинска собственост, офиса на районна здравно-осигурителна каса регулаторна филиал Елена за срок от 3 години, така е поискано. И двете помещения се ползват. Няма някаква потребност на общинска администрация към момента от допълнителни помещения, за да не се предоставят. В същото време дейността на двете държавни институции е от съществено значение за жителите на община, така че ви предлагаме с двете точки да ги подкрепите и ако имаме допълнителни разяснения, ще ви дадем и запитване. Благодаря. Благодаря. Становище на комисията по общинска собственост, господин Дъдев. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмете, уважаеми колеги, комисията разгледа направените предложения и ги подкрепи с 5 гласа за. Давам думата по направеното предложение. Желаещи да приемем към гласуване. 15 гласа за, се приема това предложение. Преминаваме към точка 4 от дневния ред. Господин Лозев предоставя за становище на комисията по общинска собственост, господин Дъдев. Уважаеми колеги, комисията също разгледа направените предложения и гласува с 5 гласа за. Благодаря. Давам думата по направеното предложение. Няма. Гласуване. 15 гласа за, се приема това предложение. Давам думата по точка 3 от дневния ред. Уважаеми господин председател, уважаеми госпожи и господа общински съветници, колеги и присъстващи, по точка 5 от дневния ред предложението е относно учредяване безвъзмездно право на ползване спрямо сдружение клуб и спортно ориентиране чумер на 8-3, само че от тук. Елена на част от общински туристически комплекс Хижа Буковец. Става дума, това да коментираме на заседание на комисия преди предходното заседание за предварително съгласие, преди внасяне на предложението. Става дума за те наречения ловен дом, каменната сграда, която е част от туристически комплекс Хижа Буковец. Тук по спортно ориентиране чумер на 83 през последните няколко години, откакто беше възобновена неговата дейност, показва значителни резултати, благодарение и на треньори, и на състезатели. И тъй като в скоро време са извършени ремонтни дейности от страна на клуба, абсолютно на доброволни начала,
ремонтиране покрива, не бих казал санирана, но да кажем, че благоустроени спалните помещения и идеята е тази база да стане като тренировъчен център не само за наши, но и за сродни клубове в по-дълга перспектива, евентуално писта за ски ориентиране в района, ако има сняг, разбира се. Така или иначе, надявам се да подкрепите предложението, както го направи и комисията по общинска собственост на предходното и на настоящото заседание. За срок от 10 години се предлага предоставянето, като експлоатационните разноски ще бъдат за сметка на ползвателите. Благодаря. Благодаря за становище на комисията по общинска собственост. Уважаеми колеги, постоянната комисия по общинска собственост разгледа направеното предложение. Гласувате гласа за, което подкрепя проекта. Давам думата по направеното предложение. Няма. Желаете за отношение, приемем към гласуване. Давам думата по точка 6. Уважаеми господин председател, уважаеми госпожи и господа общински съветници и присъстващи по точка 6 от дневния ред, предложението относно даване на разрешение за изработване на проект за подробен устройствен план за застрояване на земеделски имот с начин на правен ползване на нива, площ 1029 квадратни метра, югоизточно от околовръстния полигон на село Блъскавци. Заявителят е собственик на имота. Предвидено е захранване с вода с изградно отводно отклонение на пиличен водопровод. Захранване с ток също е предвидено. Съгласуваме с експлоатационните дружества. Имота не попада в границите на защитени територии, нито пък нито по Натура 2000, нито по смисъл на закона за защитените територии. Съгласно общия устройствен план, имота попада в територия с допустима промяна на предназначението. Проекта за решение е стандартен за този тип. Имате допълнителни въпроси. Колегите от техническа служба ще ви дадат подробно. Благодаря. Становище на комисията по устройство на територията, госпожа Пеника Случай. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмети, уважаеми кметове на кметства и кметски наместници, уважаеми колеги. Постоянната комисия по устройство на територията днес от 10 часа проведе своето заседание, на което беше разгледано направеното предложение и след обсъждане гласувахме с 5 гласа за, с което подкрепяме проекта за решение. Благодаря. За становище във връзка с предложението давам думата на кметския наместник на село Блъскавци за становище. Запозната съм с направеното предложение и подкрепям. Благодаря. Давам думата по направеното предложение. Няма желаещи, се приемем към гласуване. Гласа за, се приема това предложение. Поради изчерпване на дневния ред